Ето как да създадеш пълноценна игра с твоето дете на тема строителство. Започваме с класическите картонени кули от купчета, с които децата тренират координация, баланс и опознават концепцията за големината на предметите. На около 2 години можете да вземете първия дървен конструктор от купчета, с който да тренирате геометрични фигури и да строите градове. Първите магнитни конструктори, които препоръчваме дори за деца на 1 година, са Smart Max, защото частите са големи, но съобразени с малките ръчички на децата. Играта с магнитни конструктори можете да надградите в следващите години с Conetix, номер 1 марка в света заради здравината на материала, силата на магнитите, ярките цветове и разнообразни форми на плочките. И разбира се Матадор, любимата играчка на всеки малък строител, с чук, гаечен ключ и комплекти с по-големи части за 3+, и по-дребни части за 5+ мълчуганите. Всички тези комплекти и още голямо разнообразие можеш да намериш на WeedKit.bg.